Здравейте! Тази вечер ще ви насърча с едно прекрасно слово от Лука 10 глава, 17 стих. И седемте се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твое име бесовени се покоряват. А той им каза: видях Сатана да пада от небето като светкавица. Ето, дадох ви власт да настъпвате на змии и скорпиони и власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Чета пак 19 стих. Ето, дадах ви власт да настъпвате над змии и скорпиони и власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Обаче, не дейте се радва на това, че духовете ви се покоряват, а се радвайте, че имената ви са написани на небесата. Амин? Добре. Насърчавам ви с това слово. Не се страхувайте от разни духове и демони и така нататък, защото имате власт и сила. И тук пише, че духовете ни се покоряват. И че Бог ни дава сила, власт и сила, ние да имаме върху тях. И ние трябва да употребяваме тази сила. Ние не трябва да се страхуваме. Така че не се страхувайте от разни демони, от разни духове. Не забравяйте, че Бог е по-силен от всички тях. И мощен. Не забравяйте кой е Бог. Той е най-великия, най-силния и най-мощния. И Той може да върши всичко. И ще върши всичко. И всички тези демони, и смутителни духове, и всякакви духове отиват един ден със самия дявол в ада. Ще бъдат изпратени и вързани там. Така че не се страхувайте, не забравяйте, че няма по-силен от Бог. Нека Бог да ви благослови.